Още от панаира на книгата. И разбира се, полицията бди. Има огромно количество полиция в района на НДК, по-скоро заради изборите. И десертът е накрая, разбира се. Преди изборен щаб на Васил Божков. Чудо и приказ. Чудо и приказ. От цяла България и българи, живеещи в чужбина. Логични лъжки и кръпки. Истината е, че не ние зависим от тях, а те зависят от нас. Всичко от наши ръце.